Искате да замените пистолета за налягане на вашата водоструйка. С тези стъпки ще го направите бързо и лесно. Какво ви е необходимо? Нов пистолет за налягане. Стъпка 1. Отстранете стария пистолет за налягане. Откачете маркуча от пистолета за налягане, като натиснете заключващия механизъм. Внимателно изтегляте маркуча. Стъпка 2. Прикрепете новия пистолет за налягане. Свържете маркуча с новия пистолет за налягане, като го натиснете здраво, докато чуете щръкване. Вече сте заменили пистолета за налягане и вашата водоструйка е отново готова за употреба.